Една жена днеска ми писа, аз съм вече на 65 години и до сега не съм намерила начин как мога да работя по-малко. Можностите, които имахме преди още 30 години, са съвсем, даже преди още 20 години, бяха съвсем различни, отколкото тези възможности, които имаме в днешно време. И най-много хора, бих казал, около 80-90% от хората не обичат работата си, които са работници. Те работят за пари. Има и винаги тези, които казват, аз обичам моята работа и когато е на заплата. И това е прекрасно, ако си намерил този начин да живееш и да имаш твоята работа, който ти напълни сърцето, който ти напълни сметките, можеш да плащаш всички други неща, но най-много хора в днешно време живеят в стрес, постоянно от сутрин до вечер, нямат достатъчно време за семейство, няма да имат достатъчно време за себе си, не могат да се грижат за здравето си, защото нямат изобщо това фокус. Как може да е по друг начин? Защото познават само това,